От нея, които видяхме, можем да кажем само едно. Ние хората няма как да решим проблема на Врачанската болница и нейния натрупан дълг през годините, но докато ние хората не се ангажираме с проблемите около нас и чакаме някой друг да го направи, не може да очакваме да се случва нещо в правилната посока. Около месец измина от инцидента във Враца, при който момченце на година и половина беше прострелено в главата с въздушна пушка. Заради критичното състояние на детето, то беше транспортирано с военен хеликоптер до София за спешна операция в Пирогов. Само преди няколко дни момченцето е изведено от реанимация и продължава лечението в детската неврохирургия на университетската многопрофилна болница Пирогов. Никой обаче не показа кой е медицинският екип, придружил детето в спешния полет. Представяме ви част от медиците, които се грижиха за тежкото състояние на детето и по въздух. Тя е Таня Гецковска, медицинска сестра. Той е доктор Стефан Стефанов. И двамата имат дългогодишен опит в отделението по анестезиология и интензивно лечение в многопрофилната болница за активно лечение във Враца. Те са екипът, който придружи простреленото 2-годишно дете в спешния полет с военния хеликоптер до София. Студиото на Има ли решение вече Таня Гецковска, медицинска сестра, част от медицинския екип в спасителния полет за 2-годишното дете. Здравей, Таня! Здравейте! Добре дошла в нашото студио и в нашото първо издание. Започваме с това, че доктор Стефанов, анестезиолог, реаниматор, нямаше възможност да участва тук наживо в предаването по независещи така от него обстоятелства. И ако в този момент ни гледа, му пожелаваме да е здрав и да продължава да помага на хората, както и ти. Първият най-важен въпрос е, може би, как се стигна до решението за изпращане на военен хеликоптер? Кой взе това решение, ако си запозната? Къде беше ти в този момент? Въобще, разкажи ни какво се случи в тази общо взето добра развръзка. Да, наистина добра развръзка. Значи, на 112 се получава обаждане от дядото на детенцето, като казва и при себе нещата в първи момент, че е паднало от някъде, там от дърво или от масичка се ударило. Идвайки в спешно приемно отделение в нашата болница, се установява след скенер, нали, че съчмата е в мозъка. Става дума, нали, с пушка от негов близък, нали, който вече всички са запознати, нали, с... Запознахме и ние нашите зрители със случая. Ситуацията. Реаниматора веднага е се отзовал и оттам започва вече организацията за транспортирането на детето в Пирогов. Т.е. тази вече ситуация критична, става въпрос, че не може тук вече да бъде извършена някаква оперативна намеса? Не, нямаме неврохирургия и няма как да остане в нашата лечебно заведение. Просто такава животоспасяваща, да, намеса, общо взето от лекарите. Пак казвам, лечебното заведение не разполага с неврохирургия. Тоест, за тази операция си трябват специалисти от това направление. И то доста сложна операция, доколкото и от Пирогов излязоха с информация, че това е изключителен успех за медицината след извършването на тази операция. Разкажи ни какво се случи натам. Значи от тук искам да подчертая, че работят много хора за организацията на това нещо. Работят хора от ЦСМП, от спешното приемно отделение, реанимация. Нали, споменавам ги първо тях, но не и на последно място, до санитар мога да изборя и да стигна. Кислородъджи, носачи, заместник директори, главни сестри, абсолютно
мога да кажа, че всеки един, който работи в болницата, се отзова и това е едно общо и съвместно участие, екипно за организацията на транспорта на детето. Какво стана след това? Разбрахте, че ще бъде изпратен на хеликоптер? Продължихте? Стабилизирахте по някакъв начин детето ли? До пристигането на хеликоптера детето е стабилизирано, интубирано и всичко, което е необходимо, нали, за полета, е било вече направено. В момента, в който ни казаха вече, че колко минути остава и така нататък, организацията течеше. Както казах, вече целият персонал на всички отделения, на спешните от спешно отделение, от ССМП-то и така нататък. Бърза организация. Да, ние знаем, абсолютно, че там районът беше отцепен така в двора на болницата. Имаш ли информация, в смисъл такъв, дали е пречило? Там има много дървета. Не е пригодено за хеликоптерна площадка. Буквално се е случило всичко на момента. И както ти каза, на бързата организация на всички власти, институции. Ами, да, има. Това не е площадка, все пак, нали, хеликоптерна. Това е поляната, която няма къде другаде да се каца, с повече разстояние, нали, както забелязваме. Но да, споделиха пилотите, че част от дърветата са пречили на приземяването. В крайна сметка, нали, имало и камъни, доколкото разбрах, но трябва да се, според мен, да се направи, нали, площадка, защото в крайна сметка... Именно. За добро, за лошо. Четах и коментари, нали, сега пък дърветата ли пречат да ги режем, нали, от граждани. Аз бих казала на всеки един, преди да напише нещо, преди да изкаже нещо, да се замисля, че в утрешния ден би могъл да бъде той или неговото семейство. Нали? Смятам, че дървета има на подходящите места, нали, където е необходимо, но когато е... Кажи ни сега, колко време беше полета? Какво трябваше вие да правите вътре? Имахте ли така критична ситуация по време на полета дори? Критична ситуация не. Нещата, както казах, бяха овладяни и още в лечебното заведение. Имахме си различни медикаменти, нали, които би могло да ни се наложи по време на транспорта и неща, нали, които ние си използваме, консумативи, нали, да не ги изборявам, да навлизам в подробности. Детето се качи с носилка, както видяхме тук на ЦСМП и казах вече, беше интубирано с апарат, с кислородна бутилка и всички тези неща, които са монитор и прочее. Това първи полет ли ти е? В смисъл такъв, без значение, дали си летяла и се самолет, въобще притесняваше ли се от нещо? Все пак това не се случва всеки ден. Може да се каже, че имаше адреналин, нали? Но в такъв момент забравяш и за притесненията. Нали? Средочаваш се върху човешкия живот и после вече, когато отпусне адреналина, нали, тогава, тогава мислиш. Първо действаш, после мислиш. Запозната ли си дали за първи път участва военен хеликоптер в подобна ситуация, както случая с простреляното момченце, и в какви случаи е възможно изпращането на такива хеликоптери? Ами, не мога да кажа дали имало други мисии. Може би да е имало, но знам за тази. За града. А за първи път ли участваш? Да, за първи път. Това беше за първи път. Всички търсим отговора на въпроса, защо военен хеликоптер, а не медицински? Може би не е към теб въпроса, но така... Не, със сигурност не е към мен въпрос, но бих отговорила само, че не мисля, че от значение какъв е. Въпросът е, че е свършена работа и е спасен човешки живот. Мисля, че това е предостатъчно за всички хора в обществото да го осъзнаят. Разбрахме, че детето започва да се така стабилизира.
Ти какво знаеш за неговото състояние? Предполагам се интересуваш все пак случай, който си придружила. Ами не само от този случай, от когато караме пациенти в тежко състояние в друго лечебно заведение, нашата работа не приключва до там да останем в лечебното заведение и ти си свършила работата. Напротив, докато е там пациента, постоянно се интересуваме. Не знам, всеки може да го разтълкува по различен начин. Аз го наричам любов към професията, нали? Грижа за пациентите. Детенцето е по-добре. Днес е преведено в отделението вече, изведено от реанимация. Не мога да ви опиша аз колко щастлива съм и как се чувствам. И не само аз, със сигурност всичките колеги от лечебното заведение и от Пирогов и всички, които са участвали по един или по друг начин за спасяването на живота. Това е много хубава новина за възстановяването на този малък пациент и този нелеп случай, както и прокуратурата във Враца го така определиха. Дали според теб ще остане някаква травма или в смисъл такъв, добре ли ще се развива на там детето, чисто физически, здравословно? Не бих могла да отговоря на този въпрос, но аз се надявам, че ще израсне. Сега не мога да... всичко да е наред с детето. Това не е първи инцидент от неправилно така съхранение на оръжие и достъпа им до деца. Според теб, така, какво е мнението ти? Това е въздушна пушка, не изискваща по закона за огнестрелните оръжия. Тя не се води дори огнестрелно оръжие и дори не изисква специално съхранение. И фактът, че е била оставена общо взето в двора на някаква маса, и фактът, че всичко това, което се случи и детето е простреляно, значи има сериозна опасност от такива оръжия. Според теб, какво мислиш? Трябва ли да има някаква промяна в закона? За мен това не е редно. Хората понякога, как да кажете, не се грижат достатъчно определена част от обществото за децата си. Нали? И после търсят вината в някой друг. Не е нормално да си държиш ти оръжие, независимо закона позволява ли ти го или не ти го позволява, при факта, че има деца, че и то заредено. За мен не е нормално, не е окей. Но тук вече други институции биха се намешали, нали, да решават дали ще продължава да закон да позволява тези неща или не. Ще го помниш ли дълго този случай? Така, запечатали ти се вече в съзнанието като така, как да кажа, още повече, че има положителен така финал, можем да кажем. Пак ще кажа, дай Боже, детето да се оправи напълно. Ще помня не само този случай, а всеки един случай, на когото сме помогнали и на който сме дали живот, втори шанс, разбира, защото този живот му е даден един път, да диша и да му тупка сърчицето, нали, благодарение, че имало у нас или всеки един от колегите, нали, който работи. Чувството е много хубаво. Няма такава професия, която да се чувства така, както се чувстваме ние. Няма, повярвайте ми. Това е уникално нещо. Бих искала да завършим нашия разговор позитивно. И какво би казала в тази връзка на хората, които не си дават сметка в какво напрежение вие работите понякога? И сякаш в медиите виждаме повече случаи на насилие над медици, закъснели линейки. Всички знаем и сме виждали най-различни такива ситуации. Но не и когато хората в бели престилки са направили, така да се каже, и невъзможното за един човешки живот. Другия по-скоро така проблем в нашата страна, средната възраст на медиците в България е така над 65 години по данни. Младите пък търсят добро възнаграждение в чужбина. И ние тук сякаш
дори и тези, които са останали, не... Как да кажа, не уважаваме техния труд. Не умеем да ги уважаваме, да. Какво така би казала на хората, като съвет, като призив? Ами, аз много... Много обидена, не само аз и всеки един от колегите, оставаме обидени, когато постоянно се плюе против нас. Все някой нещо не е направил, все някой не е задоволил вижданията на този човек. Да, да, ама той първо няма здравна култура. Повечето хора нямат здравна култура. Те смятат, че медицински лица са им длъжни. Не оценяват работата им, не оценяват това, което те правят за тях и за техните близки. И както каза ти, много малко остават. Не може за всяко нещо постоянно да се пише, специално за нашия град ще визирам. Спешно, не малко случаи, наистина. Да, спешното отделение е така. ЦСМП-те дори не правят и разлика, нали, на двете звена. ЦСМП, СПО и постоянно плюват върху колегите, което е изключително грозно. Как да кажа, не може ти да си, да не отидеш на личния ти лекар през седмицата, да измериш температурата на детето ти, да идваш и да търсиш спешна помощ. Ама това е спешна. Не е за висока температура, не е за кашлица, не е за хрема. Защото докато те преглеждат и е регистрирано вътре, нали, не може да приемат следващия и той трябва да чака. Оттам излиза пяната, нали, на останалите, защо пък трябва да чакам и така нататък. И питаш примерно, измерихте ли температурата? Има ли температура? Ами не съм я мерил. Докато нашите деца, примерно, са у дома и си се лекуват сами, както има една дума, защото ние сме там на работа да и гледам. Както и линейките занимават колегите от ЦСМП-то за много грозни случаи. Примерно, високо кръвно налягане или еди, какво си. Ема хубаво ти събота или неделя, или вечерно време, а през деня как се чувстваше, нали? Да, някой път се случва, нали, да има наистина спешност. В повечето случаи не. Докато става, примерно, на другото място една катастрофа, те трябва да откажат този адрес, а те са вече на него. Разбирате ли? И казват, отиват, примерно, в Германия, в Испания или където и да е било там част от нашето общество. Ама то знаете ли в Германия как? Ама знаете ли в Англия как? Еми имаме представа, нали? Ние също имаме колеги, които работят и не е така, както те ни го представят. И искам да кажа, че Врачанската болница си работи и работи си с много квалифицирани лекари, медицински сестри, акушери и проче. И не трябва да се подскача така. Подобряване на здравната култура, така те разбирам. Да, от обществото, да. Определено от обществото трябва малко да се... Защото в утрешния ден няма да има кой да им отвори вратите, нали? Именно. Нали, така имаше недоволство преди години, си спомням детско отделение. Ама това детско отделение, еди какво си, еди шос. И когато вече видяха, че тези хора работят, нали, постоянно, че не могат да си взимат отпуски и така нататък и, нали, се случи това нещо... И те тогава вече се сещат. Хората се сещат. Смениха тона. Да. Ма ние си искаме детско отделение. Ма разбира се, че искате. Защото ние не сме само медицински лица. Нали? Ние също сме потенциални пациенти. Разбирате, че също се разболяваме, нашите близки се разболяват. Ние си искаме да работят всички отделения. Пълноценно. Така е. Таня, благодаря ти за това гостуване и за това интервю. Пожелаваме ти така да вървиш напред и нагоре. Сигурна съм, че този случай наистина и не само както ти каза, всички останали, защото ти се интересуваш от... обичаш работата си така, да се каже, даваш всичко от себе си за нея. Благодаря ти още веднъж за това гостуване. Представихме ви Таня Гецковска, част от медицинския спасителен екип, участвал в транспортирането на простреляното 2-годишно дете с въздушна пушка. Не превключвайте, връщаме се след секунди.